Здравейте на всички, аз съм Килър от Ресърцата на Crazy Minecrafters. Днес ще теглим томболата и да пътувам само двама записали се, само да ви кажа. Ето, Джо. Ето Джо Никонов и стоя салва, което е тъпо, но... тук си играх между другото, секции, рандъм. Ето, на случайен принцип. Ето. Така, един, двама и сега. Втори печели, който мисля, че би трябвало да е Джон, защото той си записа втори. Чакай, би трябвало да направите и да са. Не знам как, но би трябвало Джон да спечели, но понеже както аз ги гледам така, той не трябва да спечели, така че стойна свържиш се с мене, дръндън. Виж ме, ще ти дам IP-то, ако не го знаеш, ще ти дам там наградата. И да, това беше от мен, надявам се да ви е харесал и до скоро.